Здравейте, братушки! Добре дошли в първият ми YouTube влог. Тук давам началото на моята YouTube канал. Всъщност от много време искам да го направя, но винаги нещо не ми е достигал, може би кораж. Знам ли, не е толкова лесно да се говори пред камера, колкото хората си мислят. И аз съм си мислил. Сега, когато се сблъсквам с това, те първа го научавам. Реално бях снимал първия ми влог в София, но след като го пратих на монтажистът ми, той ми каза, че съм го снимал вертикално, а трябва хоризонтално. И сега трябва да снимам всичко на ново. Нищо де. Важното е, че няма да се откажа. Ще снимам на ново влога и така, всяко зло за добро. В днешния клип искам да направим едно кратко въведение за това кой съм аз, защо всъщност започвам YouTube канала и какво можете да видите в него. Първо, кой съм аз? Ами аз съм никой. Шугувам се, аз съм Янаки Янев, на 22 години съм, родом от Бургас, но живея в София. В момента съм в Бургас, в отпуска съм. Дойдохме на море за една седмица. Бяхме на фестивалът на какао 3 дена. Оттам нищо не съм снимал, понеже не мисля, че е много интересно от това да ходиш по партията. Какво се занимавам всъщност? Фитнес инструктор съм по професия, персонален треньор, водя тренировки в Next Level Княжево. Не се интересувам само от това, интересувам се от бизнес. Винаги предприемачеството ми е било интересна тема. Все още нямам бизнес, но съм фриленсър, работя за себе си. Това е добро начало за един 22 годишен. Какво всъщност искам да снимам в канала и защо го правя? Реално в началото на 2025, в края на годината си бях казал, че искам да стартирам YouTube канал, но в момента е 6 август и чак сега го правя. Сега ми дойде музата и си казах, няма какво да чакам, просто го започвам. Знам, че няма да е идеално, имам много какво да подобрявам, особено в говора ми, в начина на снимане, но времето се надявам да го подобря. Искам да си документирам живота и след време, когато се върна, да видя откъде всъщност съм започнал. Това ми е така главната цел, а и искам да се науча да говоря по-добре пред камера, като цяло. Какво всъщност можете да видите? Тук мисля да снимам влогчета, както за забавление, така и мисля да се срещам с различни хора, с моите клиенти мисля да снимам. Някои от тях имат доста интересни истории и са така доста големи професионалисти в тяхната сфера. Затова съм благодарен на професията ми, че ме среща най-вече с такива хора. Мисля да снимам с клиентите, да покажем техните трансформации, как им се е променил живота и техния майндсет, след като са подобрили физическото и психическото си състояние. Общо взето мисля, че това добре стана за въведение. Сега се оправям и отивам на тренировка. Ще видя къде ще тренирам, понеже не тренирам доста често в Бургас. Искам да има малко по-малко хора, за да заснема тренировката. И по-късно ще излизам и ще ви взема с мен. До после! Намирам се пред залата. Реших да дойда в Витала. Реално тук най-често тренирам, когато съм в Бургас. В момента е 5 часа, има доста голяма вероятност да има доста хора, но ще снимам. Днес имаме да правим горна част и enjoy на тренировката.
Преди малко се прибрах от зала, стана супер тренировка и сега си правя за хапване. Петеца, 3 телешки кюфтета, домати и сирене. Класик. Много е странно как в София, докато снимам, никой не ме гледа и идвам в Бургас и се чувствам още по-конфузно. Всички ме гледат, залата беше припълнена, в крайна сметка ходих в зала. И между другото срещнах първият ми треньор Нейчо Нейчев. Се разбрахме да снимаме другата седмица като дойда, така че живот и здраве, ще ви запозная и с него. Бях хапвам набързо, за да се къпя и пак навън. Искаме да ви покажа аутфита за вечерта. Класически, чисто черен, ударил съм и сандала, чичарския сандал. Добре, че съм си изразал ногтите, че да не се извадам тук на камерата. Между другото, този сет аз съм си го правил с помощта на MLF Academy. Поздрави на Миленка, ако гледа това видео. Получиха се доста сполучливо. Ще ги пускам в продажба, но за съжаление нещата не станаха. Но нищо де, ако се търсите модна къща, тя е вашия човек. Миленка, да ме спонсорираш за това видео. Искам да си първия спонсор на канала. И така, готов съм. Излизам, няма да качвам нищо от вечерта. Мисля да си прекарам добре и да не снимам. Утре сутринта трябва да ставам рано, мисля да бягам. Трябва да оправям багажа и тръгваме към София. Лека вечер и до утре. Добро утро, хора. Преди малко станах да ставам малко по-рано да ходя да бягам, но вчера късно се прибрах и реших да се понаспинкам за последно. В момента съм на двора. Ми къща, пия кафенце и след малко отивам да оправям багажа и пътуваме към София. Днес ще планове са, пътуваме към София и после съм на работа от 4 часа. Това е. За малко да забравя да ви кажа, че организираме с другите треньори поход до Мальовица, неделя, 10 мисля, че си пада, 10 август, така че всеки, който желае, добре дошъл. Другото, което е, Миленка преди малко ми писа, ще ходим другия петък в Свети Влас да гледаме Summer Fashion Week. Много се вълнувам, като цяло ме е една така мечта от доста време да погледам и сега ще я осъществим. Тъмън пресигнахме в София с моят приятел и кучето, са квартиранте. Сподели на хората в какви теми влязахме. Искам да запечатам този момент заедно. Влязахме в малко висши моменти. Висши моменти, страсти и сълзи малко. Малко и сълзи, става доста напечено и емоционално, но така от време на време попадаме в такива състояния. Не знам вие дали сте попадали, но на нас се случва от време на време. Абсолютни катарзиси, едно море е достатъчно. За 5 дена се случват 6 ключови, важно ключове. Малко лапси се правят така, като се притеснен. Хотехме да море за една седмица да се починем и идваме в София на пълно други хора. Пълен катарзис. Пълен катарзис. Подели малко на хората. Установихме, че най-добре е в момента всеки да си поеме по пътя. Както щяхме да живеем заедно преди да отидем за морето. След морето установихме, че всеки ще си поеме по пътя. Да, това не значи, че сме се скарали или нещо подобно. Просто тия са обстоятелствата. Ще е най-добре за двамата. Нещо друго искаш ли да споделиш на нашата широка аудитория, господине? Да видим след една година. Да видим кой каква е свършил. Това е една година, бе. Той така говори се едно, няма да се виждаме една година. Говоря за публиката, не говоря за нас. Публиката, тя ще е с нас, вецици. Това е първия ни влог и ти участваш ли го? Ай, влог започваш вече. Той започна, сега го довършвам. Ага. Разбираш ли? Да. Това ще го има в YouTube и ще станеш известен. Това не го знаех. Еми, вече го знаеш. Те си кажи на хората да се абонират, това, коментарчета. Абонирайте се за канала. Как е канала? Канала е Янаки Янев. Надявам се първото видео да е станало добре. Можете да се... Цици не свири тук. Може да се абонирате, коментарчета, лайкчета и така. Нови срещи!